ни отново, дами и господа. Толкова се радвам, че пак сме заедно, че искам да разцелувам камерата. Но вие не мога. Не мога, защото сега трябва да ви преведа през по-тъмните ъгли на къщата. Броени дни преди големия финал, напрежението вътре расте като в парен котел и дори най-калените випове започват да се пропукват. Един от сериозните претенденти за титлата любимата звезда на България, Благой, не издържа и намери отдушник в алкохола. Нека видим какво се случи. 23 часа и 26 минути. Събота вечер в къщата на Big Brother. Всички съквартиранти са се събрали в зимната градина, пеят и се забавляват. За времето, прекарано в шоуто, Багата се изгради имидж на човек, който се контролира във всеки един момент, говори малко и внимателно преценява всяко свое действие. Тази вечер, само няколко дни преди големия финал на 17 ноември, напрежението дойде в повече на световния шампион и той тотално изгуби почва под краката си. Девойко Мари, Любава, девойко. Позови меня на закате дня. Позови меня. Груст, печаль моя. Позови меня. Къде е водка? Еки. Малко на мен. Стиг. Ти не знаеш ли Багата как сипва? Да. Чакай, аз нямам сок. Не ми сипвай така доволно като пари. Чакай, нека да ти сипе нещо. Стига толкова, стига. Ето, Благой. Чакай си. Малко само. А сок нямаме. Няма сол. Има още един ябълка. Къде? Там на масата. Що? Коя маса? Кажа ти оплоп. Или имаш предвид? Или Да. Не, Бага! На коя маса, бе? Камелия, на коя маса? Ами, значи в склада. Дай бутилката. Ако не е на жълти път. Дай бутилката. Ако не е на... Бага, не бе, човек. Дай бутилката, дай да Бага, това изхвърля. е много дебело стъкло, не дей. Дай Дай да изхвърля, бе, човек. Дай, бе, Бага, стига се шегува. Ние си лягаме. Бе, дай бутилката, бе, човек. Замагам, чакай, ме. Дай бутилката, бе, човек. Не, положението това е сериозно. Сериозно, той почна да въдля по масата. От играчка става плачка. Ако има някой да го спре, ще стане добре. Не знам. Докато не е направил някоя беда. Дано всичко да е наред. Да, но всичко да е наред, ама много не ми се вярва положението. Аз знам такива мъже, какво правят накрая. Всичко се изпочва. Ще направя женски гълъб. Не е така. Защо? Защо ще направя женски гълъб? Не ме гледа. Защо така? Ще направя женски гълъб. Не ме гледа очудо. Какво е женски гълъб? Еми ще върчиш на пера. Положението става все по-тежко. Не, добре си лягаме всички. Николче! Ела! Орли? Да, Бага. Ти си орли вътре. Няма тук в изповедалната, ако искаш да я вземем. Николче? Ето ме. На дивана. Добре. От тази страна на дивана. Добре. Орли? Да. Обой си чорапите. Нямам чорапи, те ми ги откраднах. Значи, Ако ми го скараме, приятел. Ние вече се карахме с теб, край. Ръкавиците хвърля. Ей! Не е хубаво така, не е хубаво. Не е хубаво така да си говорим страдачи хора. Не е хубаво така, не е хубаво.
Николче? Не е хубаво така. Не се смей. Що? Ама не се смей, бе. Не мога. Абе, не се смей. Не мога да издържам. Умрях. Не, чакай! Чакай, това са ми обувките. Много са ми важни. Аз ще вляза в обувките си, моля те. Леко си вилица. Той е тази вилица, Николче. Абе, пусни тази. Чакай, те се стипнат. Ще помнеш. Николче, мани вилицата, бе. Чакай, моля те, чакай. Не ме се бубай. Не обичам босо да си да. Това са ми обувките. Аз много си обичам обувките, моля те. Абе, дай. Абе, направете нещо, бе. Абе, дай вилицата. Абе, пусни Ма вилица. дай това ще има на Багаше вилицата. и на раничка така високо се топчета. Чакай, моля те, не ми спомай обувките, баба, моля ти се. Извинявай. Ох, добре. Така. Орли? Да. Две обувки. Дай следващата песен. Отишла си едно дана. Отишла си кой? Едно дана. Не, я знам. Не. Корнелия, кажи му я. Не я знам да бъде. Кажи му я. Не я знам. Ама чакай, не я знам. Чакай, бе, човек. Не я знам. Не я знам. Ама не я знам, бе, човек. Кажи му я. Ама не мога да презна. Чакай. Не я знам, бе, бага. Орли? Да, Баги. Може ли Плъшка да водичка? стиламе се уста в уста? Кой? Ай, си лег. Това не съм очаквал от тебе. Не знам как ще реагира като си на това. Какво стана, Николче? Ще ти лягам? И аз се оправих. Николка, и ти ли? Да. Не ми се спи, ама време. А ти беше ли си пинала или ти беше весело просто? Не бе, човек, нищо бе. Ама ситуацията стана по-такава. Да. Добре, че. Кажи. Това е. Камерата? Мъжката любов, ръждане фаща. Виж, Да, погледни. виждаме. Николче, ела. Ела. Не, ела. Много сте хубави. Много сте хубави. Глазяви на вас. Чакай, какво да ми правиш? Чакай. Ох. Ще ме смачка. Ще си лягам. Той е много здрав, аз не мога да го поведа. Люси неведнъж е показвала, че е екстремна личност. Тази вечер тя ще бъде съквартирантът, който ще се изправи срещу световния шампион по бойно самбо, за да спаси Никол от прегръдките му. Ай, здраве. Ай, си лягам. Давай, дайте неща, защото ще трябва да пускам параван. Чакай, ще за малко. Ай, си лягам. Ай. Ай, лягам. Ай. Аре, бах, давай. Аре, бе. Какво става? Бързо да си лягаме с плачки. Защо? Не. Всички се оплашаха. Половината се оплашаха. Какво глупости? Не става. Просто малко да дойде в повече. Аз за това и тръгвам, защото не става. На него май може повече. Да. На него може повече. Пичове, аре да лягаме. Аре, утре, дай утре пак е парти тайм. А чутър време, ке се ме къци че върмето. Утре кацака се готви за биг. Ай, дай. Big time roll, тук е. Аре да бегаме. Ай. Тук момичета съм спасявала през живота си. Плевен. Ще ми дадеш ли? Един път, ама почти го отнесах. Няколко шамара отнесах. Почти за малко да го отнесеш ли? Не, отнесах с няколко шамара, но... Оставяме. Скелет. Спокойно. Айде, спокойно. Туалетна ли искаш да отидеш? Спокойно ме баги, че. Айде до туалетна. Айде бегай до туалетна. Не, там няма да си. Не, там няма да си. Спокойно. Айде, спокойно. Не ме бутай. Абе, не ме бутай мен. Айде. Айде, затворя ти.
Няма да се бориме. Вага. Айде, ти не леко. Айде, ходи да пишеш. Ходи да пишеш. Неги. Айде. Ще се разсърда. Фънки, това не трябва да става. Sometimes. Не съм там с Фънки. За мен е sometimes. Стига бе хора. Пъти му кафа. Спени се. Оставихте жена да се бори. Спокойно. То на шега. Глупости, бе. Чакай, той ще идва, ще го прибера. Не мога да държа. Той е 100 кила, този човек. Фънки, идва и иска да влезе в банята. Но това ще има смисъл нещата... Чакай, аз се го успокоя. Да. Добре. Не го успокоя, тук... Ти виждала ли си го така? Не се коментирам. Добре ли сме? Дай ръка. Дай ръчичка. Айде, ма. Айде да върваме да лягаме. Да не се Да не стане някой проблема? Ще стане някой беля накрая. Аз ви казвам, ви са базиката. Да не стане някой проблема? Айде лягаме. Айде да лягаме, по-добре да лягаме. Дай, бъга, Какво искаш сега? Ти ще се бориме ли? Искаш да се бориме ли? Ама ти си по-силен от мене, бе. Той иска да се бориме, той е по-силен от мене. Какво искаш сега да се бориме? Ма по-силен си. По-силен си, бе. По-силен си, какво искаш? Какво искаш? Не. Какво искаш да си? Говори Big Brother. Моля Благой да се яви в изповедалнята. Не съм тренирал борба, иначе може да... Здравей, Благой. Здрасти. Как минава вечерта ти? Всичко... Как според теб гледат останалите квартиранти на тази вечер? Всички се радват. Не смяташ ли, че тази вечер си по-груб от обикновенно? Не. Как ще обясниш тогава поведението си през последния половин час? Съвсем нормално. Според теб, твоето поведение притеснява ли останалите са квартиранти в къщата? Не. Защо мислиш така? Защото не ми го е казал. Смяташ ли, че останалите са квартиранти се страхуват от това, че ти си световен шампион по бойно самбо? Не. И че може би тази вечер си пил повече от допустимото? Не смятам. Много ти благодаря за всичко. Спокойно, бе.